Страхуваш ли се да умреш или искаш да живееш вечно? Кажи ми кое от двете. Страхуваш ли се да умреш или искаш да живееш вечно? Кажи ми кое от двете. Страхуваш ли се да умреш или искаш да живееш вечно? Кажи ми кое от двете. Искат да ме погребат, притеснен съм, губя разсъдъка си. Поглеждам долото на моя 9 мм и погледа ми се замъглява. Разпадам се на парчета. Виновен ли съм? Моля се на Господ, но Той ме игнорира за нещастие, защото съм виновен. Покажи ми чудо, отчаян съм, давя се от дима на тревата. Всяка дръпка губя концентрация. Заспивам докато съм в църквата. Кога ли ще умра? Завинаги параноичен и изнервен, защото съм напушен. Не споменавайте погребение, защото се стресирам и откачам. И се сещам за негрите, които убиха мой човек. Чудя си кога ли ще бъда щастлив. Няма нищо забавно. Заливам се с спомени, престрелки, всичко за парите. Разбрах на къде съм се запътил и нищо не ме може да ми спре. Съседката ми разговаря с чинкетата. Приготвих и изненада в пощенска кутия. Дано да я получи честит рожден ден, кучко. Знаеш, че не трябваше да го правиш. Всички умират, аз ли съм следващия, на който мога да се доверя? Ще бъдат ли гангстери и ще ме погледнат в очите преди да стреля? Или ще ме убият докато спя в главата, докато съм в леглото с кръв стичаща се по съдината ми чершафи? Има ли рай за гангстерите? Ставам подозрителен към тази кучка. Винаги дава заето, когато извъня сега. Тя ме кани на гости. Има ли още някой в къщи? Проверявам къщата преди да я правя. Съвсем сами сме след чукането. Идва време да си тръгва доскоро. Към всички играчи, вижте колко лесно я изиграх. Кучката разговаряла с всичките си приятелки, че я чукам както никой друг. Сега и те искат да ме пробват. Стресиран съм и се напивам, някой да ми помогне. Изпих цяло ханисей и не мисля, че е здравословно. Виждам как враговете ми приближават. Не ме карайте да стрелям, гледайки как куките се карат. Нещастници минават покрай мен, смейки се, все едно ме познават. Ей, маняк, ще убия, ей.